Само за седмица последователите на духовната практика Falun Dafa организираха информационни събития в три български града – Ямбол, Самоков и Тополовград. На тях бяха събрани близо 600 подписа в подписки срещу преследването на практиката в Китай и за подвеждане на бившия лидер на китайската комунистическа партия Цзян Замин под отговорност. Петицията срещу Цзян Замин цели подвеждането му под отговорност и изправяне пред съда в Китай за престъпленията срещу човечеството, заради кампанията му срещу Falun Dafa, на която той се смята за инициатор. Събитието в Тополовград се проведе до фонтаните в центъра на града на 11 ноември, където за 2 часа се събраха близо 170 подписа, а хората с интерес задаваха въпроси за нарушаването на човешките права, макар и в една далечна от България държава. Подобен брой подписи се събраха и в центъра на Самоков на 14 ноември, където събитието се провежда за първи път. В същия ден в Ямбол многобройните хора в центъра на града изразиха силна съпричастност с случващите се в Китай репресии, засягащи мирни хора, чиято основна цел е да подобрят моралния си характер. Как е възможно, е въпросът, който се чуваше най-често. Събрани бяха 270 подписа в подкрепа на Falun Gong и за незабавно спиране на преследването и осъждане на Цзян Замин.